Добър ден, аз съм Джанък Метоваривов. Както сте чували в предишните ми клипове. Сега ще ви покажа как може да направите едно капанче. Добре, нужно ви е само това, само бомба, дърво, запалка не ви трябва, за врата, такова дръжкане и на такова. Добре, първоначално се вземате тези две. Такива. Търсите си наместници такова, например. Слагате тук и тъй. Да, трябва ви също едно такова. И тъй ограждате. Добре, тук догоре и тъй. Това го махаме. Тук тъй още на дървенце. Слагате тук догоре така. Едно такова тук. И добре, от тук вече започвате и тъй. Добре, тук слагате и тук две купченица. И пак по същия начин. Сега вече ще мога да тренирам без да мисля за изпити и за домашни. И за нищо. Тук сега трябва тук пак да сложите и такива дървета. Пак е баща ми. Остави рекорд 20 съобщения. Не иска да забравя за вечерята. Номер 21. Тук така. Тук пак. И слагате и тук тъй. Надалеч. Надалеч и тук и така. Как мина изпита? Добре, този път ще го взема. Чудесно, радвам се. Да, но искам да те помоля аз да кажа на родителите. Разбира се, искам да ти помогна. Знам, че не е лесно за споделяне, а реших, че си им казал. Слагате пак и тъй. Те са добри хора, разбрали са те. Чак до бомбите. Защо скри? Май мислиш за други неща. Какво ти е? Не, бях притеснена за изпита. Ти... Защо ме питаш? Не знам. Да не харесваш някого? Когато си влюбена е нормално да си разсеян. Не, никого не харесвам. А и не бих споделила. Защо? Да не криеш нещо? И тук. И тъй слагате. Да. Май искаш на луните е минал доме. После те отстраните. Затвори. Хайде. Добре, сега Да върнем. сме готови. Сега искате тук. Чакайте. Не знае какво я чака. Ще се сбогува с тънките. Сигурна съм. Тук. Но светва само тази част. Затова и тук трябва. И ето. Тези бомбите. И всичко гърми. До нови срещи, дано да сте ми виждали другите клипове. Ако искате ми абонирате, ако искате не. Добре, до новиждане, до нови срещи, гледайте и другите ми клипове. Ще направя още няколко клипа след няколко дена, може след години. Чао!